Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет град Пловдив и днес ще си поговорим за Магнезио Комплето, добавка с висока доза магнезий на италианската марка Principium. Както повечето от вас знаят, магнезият е ключов минерал, участващ в стотици биологични процеси, необходими за здравето и вътрешния баланс на организма. Той помага нормалното функциониране на нервната и мускулната система, намалява умората и отпадналостта и допринася за поддържането на здрави кости и зъби. Въпреки че магнезият се среща в много храни, неговият дефицит е по-често срещан, отколкото се предполага. Причини за него могат да бъдат небалансирано хранене, неправилна термична обработка на храната, прекомерна употреба на алкохол, прием на определени лекарства, като инхибитори на протонната помпа, нарушена абсорбция при чревни заболявания, например синдром на малабсорбция, както и епизоди на повръщане и диария. Освен това, някои физиологични състояния, като интензивна физическа активност, бременност, кърмене и предменструалния период, повишават нуждата от този важен минерал. Недостигът на магнезий често се проявява с раздразнителност, повишено нервно напрежение, умора, отпадналост и мускулен дискомфорт. Магнезио Комплето или на български пълен магнезий предлага ефективно решение благодарение на уникалната си формула, която комбинира 4 различни форми на магнезий. Всяка от тях действа целенасочено върху конкретна функционална система. Имаме магнезиев педолат, който подкрепя нервната система и спомага за релаксация, магнезиев цитрат, който участва в производството на клетъчна енергия, морски магнезий, който подпомага здравословното функциониране на стомашно-чревния тракт и накрая магнезиев карбонат, който подсилва костната и зъбната структура. Формулата включва и фруктоолигозахариди, което представлява късоверижни пребиотични фибри, които подпомагат усвояването. Благодарение на патентованата мицеларна технология, магнезият се абсорбира максимално ефективно от организма. Продуктът е наличен в две удобни форми – в лесно разтворим прах, подсладен с стевия и приятен цитрусов вкус, или на таблетки, лесни за преглъщане. Дневната доза осигурява 400-450 мг магнезий, който осигурява релаксиращ ефект върху нервната система и мускулите, стимулира производството на енергия, подпомага регулирането на киселинно-алкалния и електролитния баланс и допринася за здрави кости и зъби. Магнезио Комплето се препоръчва при състояние на умора, раздразнителност, мускулни крампи и нервно напрежение. Препоръчва се прием от 3 месеца през годината, съобразен с индивидуалните нужди. Може да се комбинира с противовъзпалителни средства при нервно-мускулно напрежение и миофасциални контрактури. Особено полезен е при симптомите, свързани с менструалния цикъл, като в този случай се препоръчва прием по една седмица преди и по време на менструацията. Поради своя релаксиращ ефект, най-добре е да се приема предимно вечер. Освен това, не съдържа глутен, лактоза и е подходящ за вегани. Линк към продукта, както и контакти за повече информация ще намерите в описанието по-долу.